Бизнес модела на това нещо какъв е? Бизнес модела е, че това са Powerbank станции. Ние трябва да развием пазарен дял 30%. Което Не да значи... ги продаваме тук. Да, ние не да ги продаваме. Ние трябва да развием 30% пазарен дял, което означава, че 30% от населението трябва да знаят за идеята, което значи около 3 милиона. Тъй като... Набивайки пари, тези пари за какво отиват? Ти ставаш съучастник в закупуването на машина в Китай. И нас се обясняваш следното. Откъде идват нашите пари? Значи в Китай има над 500 хиляди такива точки с... Колко струва зареждането? Примерно $1. Обаче на час. Обаче една машина има от 8 до може би 72 такива пауърбанка. В България са изхарчили 80 милиона лева, Да. Нали са отишли в това. Нали Да, така? ние го ние сме 80 смятали. милиона. Добре, 1000 човека на ден да ползват тази глупост, което е 5 лева го служа. По 5 лева на час, което е абсурдна цена, няма кой да е 5 лева. Не бе, 5 лева ще го сложим са 5000 на ден. По 30 са 150 хиляди лева. По 10 месеца, колкото е схемата продължила, са милиони и половина. Ние сме наврели 80 милиона, на които има обещане доходност, демек ние трябва да върнем 100 и нещо милиона. Ама чакай да ти обясня нещо. Ма ти не ме Ма слушаш. ние го гледаме на български пазар, бе. Чак сега майко китайски. Защо му е на някой независимо китаец, българин, японец Да ползва вместо да си носи Един пауърбанк струва зарядка 60 или долара. 20 лева. Не, той има за 10 лева. 20 лева струва. Аз имам 5 пауърбанка. И да ти кажа, че където и да съм бил, когато ми трябва пауърбанка, не е в мен.